Здравейте, приятели! Добро утро! Днес се включвам в това кратко видео, за да продължа темата, която водя в неделната ни рубрика. Тъй като неделя беше празник, реших да отложа с 2 дни включването в това видео. Искам първо да ви поздравя с празниците, да ви кажа честита Коледа и да ви пожелая прекрасни дни, изпълнени преди всичко с добро здраве и настроение на високо ниво. И също да ви призова да се грижим за здравето си, а не само да си го пожелаваме. Темата, която започнах в предходната неделя, е за клетъчното хранене, по-скоро конкретно беше за устройството на клетката, тъй като тя е най-малката единица в нашето тяло. И тя определя нейното здраве, нейното добро захранване и нейната чистота определя нашето добро здравословно състояние. Много е важно дали всички хранителни вещества, микро-макронутриенти, витамини, минерали достигат до клетката и дали се усвояват на 100%. Всъщност усвояване на 100% няма, но един добър процент от 95-94% е така добро ниво на усвояемост на витамини, минерали и микронутриенти, които са важни за правилното функциониране на клетката. Често пъти си задаваме въпроса защо стареем толкова бързо. И по-скоро защо някои хора стареят толкова бързо и на млада възраст те изглеждат не само уморени, но изглеждат с повяхнала кожа, с лош тонус, нервни, сприхави. Всичко това се определя от начина на живот и произлиза от храненето. Има няколко теории за стареенето, за клетъчното стареене. Една от тях е митохондриалната. И днес точно искам да засегна накратко тази тема, по-скоро не за темата за стареенето, а за една много важна частица от нашата клетка и това са митохондриите. Митохондриите са електроцентралите, са наречени електроцентралите на нашата клетка. Те произвеждат енергията, която ни е необходима, ние да сме жизнени, ние да имаме хъс, настроение, ние да имаме силата да преодоляваме дневните ни предизвикателства. Много важен микронутриент за функционирането, правилното функциониране на митохондриите и за способността те да преработват хранителните вещества и да произвеждат аденозин-трифосфата, това, което всъщност е енергията за нашите клетки. Много важен микронутриент е йода. Отсъствието на йод в организма пречи на усвояването на всички други хранителни вещества, на всички други микро-макроелементи. Защо е така? Защото йода е пряко отговорен за доброто функциониране на щитовидната жлеза и паращитовидните жлези. Отсъствието на този микронутриент от нашата храна или неговото недобро усвояване води съответно до нарушаване функцията на щитовидната жлеза, оттам и до нарушаване на цялостната обмяна на веществата. Знаем, че щитовидната жлеза е отговорна за метаболизма в нашия организъм. Съответно, забавянето на дейността и нарушаването на дейността на щитовидната жлеза води до натрупване на подкожна мазнина, до увеличаване на телесното тегло, до забавяне като цяло на метаболизма, който води до увеличаване на телесното тегло и съответно до затрудняване превръщането на Т3 в Т4, всъщност производството на триодтиронина, който е отговорен за добрия метаболизъм и който всъщност се изработва в черния дроб с помощта на присъствието, който се отцепва в черния дроб
с помощта на присъствието на различни видове ензими. Набавянето на йод в нашия организъм може да стане по различни начини. Главно с храната. Най-високо съдържание йод се съдържа в водораслите, ламинари и фукус. Там се съдържа около 2,5 грама на тон вода, докато на тон сухо вещество, докато в самата морска вода се съдържа около 0,8 грама на 1 тон морска вода. Давам тези цифри за сравнение, не за да ги учим наизуст и да ги помним, но те са ясен показател, че към момента всички изследвания са показали, че най-много количество йод се съдържа в водораслите ламинария. Но ние йод можем да си набавим и от различни други източници, разбира се, в по-малко количество. Много важно за усвояване на йода е селена. Така че комбинацията, когато приемаме дори изкуствени добавки, синтетични добавки под формата на витамин D, витамин С и така нататък, съответно йод, когато се налага по предписание, ние трябва да знаем, че усвояването на определен вид микронутриенти зависи от присъствието на други такива. В случая йода не се усвоява, ако в нашето тяло няма селен, не постъпва селен. Затова аз мисля, че в предходни публикации казах, че е изключително важно присъствието на този елемент. В нашата храна, в шейка, заместващ храненето, са комбинирани в доста балансирано състояние много микронутриенти, и те взаимно се подпомагат съответния метаболизъм и усвояването на усвояването на микронутриентите. Затова, уважаеми приятели, много е важно, когато приемаме храната, тя да е разнообразна, балансирана. Много е важно периодично ние да следим наличието на тези микронутриенти, витамини, минерали със съответните изследвания. Тоест ние поне веднъж годишно да си правим един такъв анализ с насока съответно на нашия личен лекар и да имаме представа какво в нашето тяло се усвоява, какво не се усвоява и защо, какво трябва да добавяме. Понякога ние купуваме от аптечната мрежа всякакъв вид, там са десетки, стотици видове комбинирани витамини, минерали, на кои как, в какво съотношение са комбинирани, много малко от нас се заглеждат и замислят, но това е изключително важно, защото в дългосрочен план приемането на неадекватното приемане на витамини, минерали, комбинацията от тях в синтетичен вид носи повече вреда, отколкото полза на нашия организъм. Затова, нека да се грижим за здравето си. Нека да бъдем сами, ние всъщност сме си сами най-добрите лекари, защото нашето тяло е много умна машина и то ни дава сигналите. Трябва да правим само едно нещо, да се вслушваме в тези сигнали и да търсим информация, да се обучаваме в тази насока. Пожелавам ви светли празници, имайте много прекрасни емоции, хапвайте умерено, разнообразно и до скоро. Бъдете здрави!